jede gudra, isto svuda, zemlja trula. Ало, ljudi. Стига ми поръка вчера да снимам какво ми оди денешна искрена. Кой яда водено, шо яда, шо пия, шо шмъркам. И така, сега станах. Когато стана съм таков. Не са много лошо. И ай сега, ти просто снимай. Моти няма. Ставаш и снимам. Ти право като ще знае. Виж, можеш. О, това домачо. Ох. Сега какво остава персона? Така. Гача, и очите. Ovo je umivanje klepa. Mali da posao strašno. Ću dati se močići. Sa šajnim pičuma. Da, kako vidite, ja mogu prepati kola. Za nije. Ja sam prepati. Mene je ljava. Je da mogu izrema ovaj. Много се пазваше. Ти се облачиш се. Гледайте формата. На маси съм. Сега първо ще работа. Пия аминокиселини. Значи да върна това, ще сам изгубил кал. Шейк. Мразиме да го мие. Малко смъртучка, ама няма връзка. Я не се гада. Имаме доза тайка драна, 4 стади. И аминокиселини се пия, значи 1 грам на 10 кила, я пуксам, значи трябва се насе около 8 грама да пия. Аз става малко повече, около 10 грама са и 10 грама във време на тренинга. Само да бащам, това ще съм изгубил. Само така. Чекай тук, става в телефона. Така, ще дигна това, така. Не знам дали се гледа. Да, влезе. Вода. Значи това е, ако имате пари, купете си аминокиселини, значи от Сабален връх. Значи, после тренинга не ви опада, значи кога вежбате, значи мускуло се цади и това ви помага да за време на тренинг да ви удържува формата и да не ви опада мускуло. Така. Ама към мен опада и така. Не знам. Ако пиете, пиете. Ако не пиете, не пиете. Няма връзка. И ще обожавам сае, значи, омега-3, значи това е връх, значи това са витамини, здрави маски. Значи, да задоволите телото потребно е 2, една пче 1000 милиграма, али аз съм 3. И мора да вършам това, ще сам изгубя, значи сега има да пулсам сега. И това. Бе. И може да не знам дали гледа, няма поема, нищо не видя. Значи едно яйце, жички по 3 яда, да мога да става са и 4. Сите
Слушай, изнервиран съм, значи вместо да одеш нагоре, ти падаш. Няма везе, ребига. Мора да се бориш. 4 яйца. Значи около 20 някакво грама протеин. Имаме тук млеко малко. Колко се прилика до милилитър, ставително е сам баба, не знам. Значи около 30-34 грама протеин е това. Значи, за мен не е много, за някой може да е много. Аз трябва дневно да приемам около 100 грама протеин, така да това е... Дори да беше човек, като мен е много по-требно. Ще ви ще така, така че... Нещо и... вече може да вземете някои зачини, правите солове, ви практикуват, защото солта ви задържува и дека лукове, обожавам лукче, такова често какво е наситно, али не има тушко трошене, тук чоколада, значи маса е малко. Тази значи олива оле, какво се вика на македонски бемно майко, маслиново масло и какво да не знаеш, пичко май. Тава. Пушите да се загрее. И това е това, люди. Значи те това така трябва за тук малко хлебче. Това с яйца направено. Малко леп трябва си ти трябва да отсъглане. Още трябва протеини, али аз сакам протеини повече. Това е чек също сакам. Значи витамин С, що е това? Витамин С обавезно. Витамини. Доста ви трябва задоволува. Значи, нямате по-трудно витамин С, дека е доволно, мада на кой може да пие и повече. Това нямам скъпо. Това ти е тул за тебе. Това е това. Значи, ако имате, значи, шо да ядете, значи, да можете цяло време да ядете, я ви практикувам бърже да ядете. И яваме назад. Сега е време за шейк. Сега е време за чекане много. Еби га. Пане, спи, сега ти ядеш бърже. Преска не саме, значи, шейко. Голям цел. И, значи, това е колко е 30 грама. Доволно. Ще има да става, ай не трябва. Явно ще малко ще го изпия. Креатин. Малко креатин. 3 грама. Ето га. Значи, ако ви занима, значи, после натама, значи, що да ядение, какво да вежбате, какво я вежбам, коментари от друг, пример за Джеф, за Зиз, за някои познати бодибилдери, може да коментираме. Значи, що ме интересира, значи, за стероиди, ке думаме, за суплементация, за кой протеин е най-добър, какво ви ще мислите. За суплементи да думаме, за някакви да влог, значи снимам аз кяда голна, но ставам ви ме слушате, значи сега прави влог и ми е с телефона, нямам камера, това нямам камера. Значи всяки да по вода и пия шейк. Ето тук картите играм си с уних, малко е, не е уредно, али ебика. Сега пред малко това. Имаме за се. Вода може да се леко, да тек масло леко. Тек с леко маса, саса ми маси мисли, с желание да се лажа. Я Wi-Fi, фейл. И я ви. Сакам што појдете да намалите. Со трите значи, примерно сега ќе појдете сасем на мислите 16-17. Дали тоа некаде 10. Што после, ама е важно. Значи, тоа е тоа што помнам време. Сигурно, пајте се може не е нешто. И лошо.
няма да върнем с по-долу. Аз са еби. После дъргам снимам, че го завържа най-нормално и снимам. Някак си така видя, че нещо мога да снимам. Гледам, поне път спитаме, те са защото тежко не разбира. Но той го смех и що? Ужасно ми питава, защото предавам, защото тежко така. Може да си напредавам. Не знам, защото после напредавам. Аз се еби, тежко ми тежко. Там имаш те, еби, как си маса, яди, еди. Ако разбира, просто така тук. Сега те тежко правя и ако можеш правим ти, ако не еби. За да правим, пиши ми отписано, правим друго програма, какво си нещо. Те най-наки, правим. Значи, кога се сака зезе можеш. Няма изговор. Еби ги, аз съм станал 12, колко знаеш. Значи са, трябваше да стана 9 слеп. Нямаше да се бръзвам. Пихавям си, си направих яденик, ядех от 11. 12 ипълки пиех шейк, после са ти по време. После от 2 си ядех и малко рече кипече кокошка, що е до връх. Но да мога да си оставя и за час да не купувам това месо, мога да си оставя така да връх. Значи, за ручовка яда, значи било шо и дай, значи мама шо направи, не гледам, значи ручоко шо и дай яда, ма да кажу ми дай повече протеинско, значи ток ми е и се прави нещо, компир печен, кокошка, нещо говедо, такова месо, не въобще свинско има, зависи тато яде свинско. Няма да не яда много, ама да направят свинско. Еби да можеш, ядеш, няма шо да правиш, сам не можеш толкова 100% си на тавана. Еби га, няма се файли до толкова. Тежко е задружование, ама еби га. На личен начин. Хоте как гураш, еби га, съм задоволен, значи за колко? За време на кай на година, няма още една година, значи аз съм напреднал 20 кг. Види га лепо фан, а? Значи по 200 грама, 250 грама бело месо, пиперчичка, крумичичка от нея, от крумит. Има ли крумитка, бе? Има. Краставичка и леп. Може малко, али ки видя, може малко ки взема, може не. Главно това е това. И гледа се Флеш. Серия добра, препоръчвам ви. И това е това. И това съм за последно ядение, последно ядение пред тренинг. Значи, ориз приготвувам. Его оризът. Оризче. Кочански ориз. Значи доволно една чашка, мисля да чашка на случайно. Ево го напълните го. И да се вари. Супер. Това е това. Вече добре да се вари, може. Това да си върнете назад. И само да си измиете пренска косата. Аз не ги ми, ще знам ти малко. Мисля вече си измиени, да няма нищо. Тук бръкате да не загори. Ти ако загори, после ке риваш. Ке вземеш жицата тази тук, те жица и ке риваш, ако ти загори. Ако не е, трябва да бръкаш. Виде. Значи ставих една туна, маленка. Мисля маленка там, колко грама тази маленката, не помня, не видех. И малко кетчуп, туна, кетчуп, ориз, бомбона пред тренинг. И мисля дека боля не. Може и компир да си сварите, ако нямате ориз, значи нищо страшно. Компир не е пръжен, него варен. Значи, ако сега ще варих оризо, така свариш компир. И това е това. Значи това е ядение пред тренинг. И мисля дека е бомбона. Dangerous, значи класика. Dangerous, значи класика. Сега изтине малко 5 минути и чуваме да ядем. Значи ориза готов, изядох го. Сега кафето тук, кафе си отровиш от него. Значи после теретана има значи една банана,
taščicu. I otvorati tamo, dobro. Shake, juice. Daj, ko će go povježemo majku. Brzo, shake kada će zapravo. Shake, tamno, znači za vremen trening. Doma. I spremam se za trening, znači кафе, да спия и приятно, че да пия и чао. Това, синкови. Значи, ако ви се харесва, значи лайкче в долу наставете, кажете ваше мислене, какво ще напоменах преска. Друго, що да кажа, смених си блузата, не само майцата от някакъв вежо, защото другите са ми се запрани. И... аз съм мотивиран сега за рано да го скина. Правя, значи, 5 вежби или 6, 2 предно, 2 средно и 2 задно, значи по 6, значи 5 вежби или 6 по 5 серии. Значи, първата серия ми е 25 помования, втората ми е 20, третата ми е 18, четвъртата ми е 16 и после вземам маленка килажа и пумпам колко може, от 25 до 30. Значи, и аз така вежбам. Ако има някой по-паметно, нека пише в коментар какво вежбате вие, ако вежбате. Само дръка телефона. Чао! Опаки си конечно края на теретана. Кърнахте! Мока ври, жестко е. Я тук пушитно продавам с всяки вид. Десно. Там. Тук една тетка има. Нещо гледа. Не поема. Така ледено, боли го курус, чешета си, боли го цевка. И така не му се дига веки. Само може шет. Я и тая тук. Тук кино има, сваща има тук. Дай пуши цигаро! Па не смеш пуши цигаро! Пуши курец! Не пушим, я не пушим! Чекай сега кида да се взеба малко той. Има някой дебил. Само да заключа това. Ау, шмат. Чекай сега да не флексни. Как си майстер? Как да диш? То? То ни е лепо. Иди на фитнес. Добре. То тега ще скъпи. Mislim, to na fitness, приятно. На фитнес, а то не смеш къде, то не е лепо. Ти къдиш? Да пушиш цигаро, не е лепо. Дай, речи здраво на камеру. Какво? Речи здраво. Здраво. Кажи поздрав до Делчево. Здраво. Поздрав до Делчево, речи. Поздрав до Делчево. Поздрав. Поздрав, другаче. До Делчево. До Делчево. Додаче. Ай така. Айде. Как е да ми име? Роберт. Роберт. Роберт ти име? Я. То ти е то, брате. Айде ги сними хората курици. Конечно дома. Рамото скинах, значи при ползи. Ки видите. И всяки се туширам. После кога яда пак и се пуща да снимам. Тренинго беше отличен. Видите, църкнал съм. Значи около 45 минути пея се вежбах. 5 минути неха. Една сад. Колко идех? 5 и нещо, 6-20 за 7. Па има един сад, кажи вече. Добро беше. Това е това.
Isto месо како преска што кажах, питате се зашо не јада салата толку многу. Сега заек да јада салати, не мога, не ми подноси желудник. Салати кога јада, не знам мога да јада. Примерно едно оброк еднаш да јада салати и то било како. Нема појма, не ми се наговареше оваа салата. Караме на кењање, отпеча израза, али еби го кажам вистината што не јадам многу салатики. И това е. Значи е ово да гледам финалето Реал Мадрид и Атлетико Мадрид. Надам се да ще се пак Реал, што съм за Реал. И това е, значи сега ќе го пукна това и сме бегали и ќе се таму кафика да видите што се дешава таму. Десјарно не би, ништо не виде. Ето, месо исто 250 грами, 250 грами преска, 250 грама, бомбона. Значи, така се побуди денеска, не се така се погаѓа. И това е това. Синкови, друго нема, што да кажа. Това е. Значи, ќе се укуча после кафикјо, тамо ќе видите што пија. Јас пиjem лимонадо, ови шта пие? Неко нешто, неки шеćer пие тамо, неки. Он једе ово тамо, ја ништо не једем, јас сам на дијети. Једи барају, брате! Речи нешто за Кару, поздрави неко. Поздрави неко. No te pozdravim slikom, ne? Jede gudra, isto svuda. Zemlja trula, podzemlje smo kao rudar. Novi udar, scena gori ko Krim. U inacima samo jako kao Bakić tim. Ne uništi